Ще решим 16-та задача от Националното външно оценяване по математика за 7-ми клас, проведено на 16 юни 2022 година. На чертежа в триъгълник ABC ъгъл ABC е 30 градуса и симетралата на страната BC пресича страните AB и BC, съответно в точките M и D. Ако MD е равна на 2 см, намерете дължината на отсечката CM. Нека започнем като забележим, че триъгълниците BMD и CMD са еднакви триъгълници по първи признак. Записваме ето тук. Триъгълник BMD е еднакъв на триъгълник CMD. Първи признак. Това са две страни и ъгъл между тях от 90 градуса. Щом триъгълниците са еднакви, то съответните страни са равни. Това означава, че страната BM е равна на страната CM, която търсим. Нека сега погледнем триъгълник BMD. Той е правоъгълен триъгълник от определението за симетрала и има ъгъл при върха B равен на 30 градуса. Следователно, катетът MD е равен на половината от хипотенузата BM. MD, който е равен на 2 см по условие, е равен на половината от хипотенузата BM. Катет срещу ъгъл от 30 градуса. Следователно, тук мога да изразя страната BM. Тя е равна на 4 см. Но вече отбелязахме и на чертежа, че BM е равна на CM, като съответни страни в еднакви триъгълници. Следователно, намерихме верният отговор 4 см е отговор Б.